Уф, искам да спре да вали, за да изляза навън. О, и аз бих искала да излезем. Но дъждът е необходим, за да растат плодовете и зеленчуците и да има какво да ядем. Полезен е. Дори Йехова проявява търпение, така че ни разбира. В света има много проблеми от хиляди години и Йехова иска да поправи нещата. Но чака подходящия момент, за да действа. Сигурно му е много скучно. Ни най-малко. Той прави различни добри неща. Например, учи ни и се грижи за проповедната дейност. Ти също можеш да правиш добри неща. Защо не помолиш Йехова за търпение? И сега, вместо да седиш и да скучаеш, можеш да ми помогнеш да измия чиниите. Леле, колко си бърз! Благодаря ти, Стефчо. Виж, спря да вали. Рано или късно дъждът спира. Просто трябва да си търпелив. И понеже ми помогнаш с чиниите, милото ми дете, можем да отидем в парка. Супер! Аз съм жаба и живея в кълта. Ква-ква! Скачам! Не, спри! О.